Здравейте хора, и днес ще разгледаме кои всъщност са 10 най-известни български гейминг ютубъра. Искам да кажа, че във видеото ще включа само ютубъри, които снимат на български и в момента са активни. И също така хора, на които повечето им видеа са гейминг. Примерно Бургера, Hyperconk, Никиче 1, те в момента не снимат гейминг видеа, така че няма как да ги включа във видеото. Само да знаете, че съм наредил ютубърите по броя абонати, а сега нека започваме. На 10-то място е канала на Ванкол, който има 126 000 абоната. Неговия канал е създаден на 8 януари 2019 година и както виждаме най-често видеята са му на Brawl Stars, също така има и няколко видеа на FIFA Mobile. Каналът му избухна с абонати и с гледания тази година, след като Brawl Stars стана толкова популярна и толкова много хора започнаха да играят. Както виждаме, повечето от популярните видеа на Ванко са на Brawl Stars, но има такива и на FIFA Mobile, на OmiTV, също така и на Fortnite. И той има 27 милиона гледания общо. И също така двама ютубъра, които са много близо за да влязат в топ класацията. Това са Shadow Fox BG с 117 000 абоната и също така Wiki BG с 113 000 абоната. Поздравление, че са успели да направят толкова абонати, но им остава съвсем малко, за да могат да са вътре. На 9-то място е Corkscrew 2 с само 6000 абоната повече от Ванкол, а именно 132 000. Той е стартирал своя канал на 29 май 2014 година, което е преди 10 години. За този период от време той качва на много различни игри, но игрите, които го правят може би най-известен, са Fortnite и Minecraft. И както виждате, най-популярните му видеа са на Fortnite, а именно от неговата най-успешна поредица, а именно Корк каза. И за периода, в който той е снимал видеа, е събрал изключителните 31 милиона гледания. На 8-о място е Криската с 270 000 абоната, което е два пъти повече от абонатите на Corkscrew 2. Каналът на Криската е създаден на 11 април 2021 година. Той е един от малкото ютубъри, който за такъв кратък период, именно 3 години, прави толкова много абонати. Неговите видеа са на различна тематика едно от друго, но все пак най-популярните му видеа са на Minecraft, а именно колаборация с Дани и Анди. Гледанията, които е събрал за този период от време, са 64 милиона. На 7-мо място е Ерос, който е с 301 000 абоната. Неговия канал е създаден на 5 юли 2012 година. Чудих се дали Ерос да го включвам в класацията, защото наистина доста от видеята са му на различна тематика от гейминг, но реших да го сложа в класацията. Играта, може би, която той най-много играе, е GTA 5, а не е снимал най-много видеа. И всъщност това е играта, която го е направила може би най-популярен, но разбира се, голяма част от видеята са му на различни игри. Също така той има и реакции в канала си и гледанията, които е събрал за целия период от време, са изключителното малко, 124 милиона гледания. На 6-то място е ютубър, който съм почти убеден, че всеки един от вас знае, а именно това е Анди и неговия канал Andy Plays Games, който има изключителните 303 000 абоната или само с 2000 абоната повече от Рос. Каналът на Анди е създаден на 7 януари и както можете да видите, видеята са му съвсем различни. Както повечето от вас знаят, Анди има два канала, именно Andy Studio, където качва съвсем различен контент и този канал го е направил за да качва на игри. А сега нека да видим кои са му най-популярните и както очаквах, да, пак се видя с Криската и то именно такива предизвикателства. Minecraft строене 10 секунди срещу 1 минута срещу 10 минути. Преобладават по принцип Minecraft видеята, но има такива и на Fortnite и на Brawl Stars, така че той е много разнообразен ютубър. И общите му гледания, които е събрал, са 81 милиона. На 5-то място е Voodooheads TV или просто Готика 47, който е с 312 000 абоната и неговия канал е създаден на 8 декември 2009 година. Но през времето той е играл на много различни игри, но може би играта, на която има най-много клипчета, заради която е станал възможно най-популярен, това е Minecraft, а именно той участва в повечето сезони на Пакта, Поляната, Дупката и също така има много ревюта в канала си на различна периферия. И сега нека да видим кои са му най-популярните видеа. Някакво видео, което е снимано преди 13 години, как да започнем в Minecraft. Интересно, това видео е събрало 577 000 гледания. Много. Както виждаме, има много видеа на Brawl Stars, които са станали популярни. Също така и на различни други игри. И за тези години Готика е събрал 90 милиона гледания общо.
На почетното четвърто място е Дани Не Геймър с 340 000 абоната. Той е стартирал своя канал на 27 май 2021 година. И до същ като Анди той снима на най-различни игри, които може би в момента го кефат или в момента са популярни, както може да видите някои от последните видеа са му на Brawl Stars. Също така има на Minecraft, на някакви страшни игри, различни предизвикателства. И пак както Анди той си направил този канал за да снима гейминг видеа. Именно най-популярното му видео, между другото не знаех, е на Грени. И видеото е събрало 2,2 милиона гледания, което за българско гейминг видео е страшно много. Но също така виждаме, че едни от най-популярните му видеа са на Minecraft и на Brawl Stars. И той е събрал 96 милиона гледания общо. На трето място и бронзовия медал взима Дидо Ди с 358 000 абоната. Неговия канал е създаден на 11 март 2006 година, забележете, което се пада почти преди 20 години, което не мога да си го представя аз. И както виждаме сега, Дидо е доста редовен, качва почти всеки ден и преобладаващите игри може би са Brawl Stars, Squad Busters виждаме също така. Това също е един от ютубърите, който е участвал в пакта, има доста Minecraft видеа, но като цяло в канала си той е снимал на много разнообразни игри. И сега нека да видим кои са му най-популярните видеа. Именно най-популярното му видео с 1,1 милион гледания, което е страшно много. Нищо, че това е челендж. За периода, в който той е снимал, е събрал 178 милиона гледания общо. На второ място и сребърния медал взима Харламби Добрев с 384 000 абоната. Неговия канал е създаден на 26 май 2013 година. Той снима на много различни игри, но видеята, които са го направили, може би най-популярен са страшните игри, на които той е играл. И също така поредицата с Minecraft видеа. И както можете да видите, едни от най-гледаните му видеа са на страшни игри. Каналът му е събрал общо 217 милиона гледания. А сега нека преминаваме към най-известния гейминг ютубър в България. И това е именно ShadowHex с 532 000 абоната. Не знам дали може да си представите колко абоната са това за един гейминг ютубър. ShadowHex заслужава да е на първо място, защото може би това е най-редовният ютубър в българския YouTube. Той качва абсолютно всеки ден и има вече 3500 качени видеоклипа, което е страшно много. Неговия канал е стартиран на 18 август 2015 година и сега се дръжте, защото за този период от време той е събрал 490 милиона гледания общо, което е почти половин милиард. Аз това не мога да си го представя. Бих казал евала на ShadowHex и му пожелавам един ден да стане първия български гейминг ютубър, който е събрал 1 милион абонати. Той снима много различни игри, но може да видите, че най-популярното му видео е събрало 2,1 милион гледания. И също така има доста видеа, които са събрали над 1 милион гледания или почти 1 милион, за което браво. И с ShadowHex приключва моята топ 10 класация. Ако видеото ви е харесало, може да прасите лайк бутона, да се абонирате за канала ми с камбанката, а от мен е чао и до следващото видео.